каза, че няма да отсечаваш, защо каза, за да видиш шамар, после ме удари пак и каза, ако кажеш на някого този път, ще те направи цялата в кръг тук пред всичките. Даже аз имам един свидетел, моята приятелка, която единствено ме защитава. Тя се казва Виси на 16 и тя винаги ме защитава и това аз вечер лягам при нея да спа, защото много ме е страх, че ляди ги надела да не ми направят някакъв номер. Вики, я ми разкажи как приятелите на другите момичета идват вечер и ги вземат и някой път даже не са прибират и вечер. Това става само с Джейлян. Това ти ни се прибира от вечер и даже с нощи на наказата с различни наказания. Обаче Джейлян каза, че тя да ходи на църква събота и неделя и това обаче тя не отиде, тя няма да ходи на църква, ще ходи се вижда с приятеля си, при положение, че ги забраниха. Обаче висито и на висито една единствена вечер е позволен да се прибира вкъщи и това и ние наказаха да ни ходи и тя сега не може да излезе никъде, освен в двора. И с приятеля си не може да се вижда. С нощи се обади на Дарина Николова и Дарина Николова и позволи. За храната ни ги носи един бус. И там има супи и такива работи, неща, които аз не харесвам. И в повечето пъти ни ям. Пък и в повечето пъти ме е страх да седна на една маса с другите, с Джейлян и Геновела, защото други маси свободни няма и как няма как там да седна. И повечето пъти ни ям. Например, с нощи пропуснах обяд и вечеря. И много ме болеше корема. Там много се карат и... Наказват ли ва, когато правите вино? Да, например, забраняват ни да се виждаме с близки хора или да говорим с тях по телефона. Зависи това, което най-обичаме, ние го не го забраняват. Вики, ами разкажи за бягството ти, защо избяга от дома? Тогава бяха ме набили и Джейлян след като ми каза, ако кажеш на някой ще ме набили. И тогава беше новия господин и той още не знаех, че съм нова. И той ме пусна да изляза. И аз тогава избягах, отидох в... Намерих една момиче с нейните приятели и той ми даде един лев. Ме обясних всичко и тя ми даде един лев да отида до Аспърхово. Качиха ме на рейса и аз отидох до Аспърхово и отидох при една жена, дето има 4 деца. С трети момичета се познаваме от отдавна, пак малкото дете е малко. Отидох там и тя ме прие. Преди това бях се обадила на майка ми, обаче тя каза, че не може да ме приеме, защото щяла да я прибере полиция. И после тази жена се обади на майка ми, майка ми се обади на Дарина Николова. И после Дарина Николова звъни на номера на тази жена и каза, че трябва да се прибера до 9 часа сутринта, иначе щяла да пусне официално писмо, че съм избягала и щяха полицията и за всяка ще жаматът и ще жда ходи при майка ми. А я кажу, Вики, след като избяга и след като те върнаха от дома, наказаха ли те с някакво наказание в дома? Да, всички наказаха. Тебе с каквото наказаха за това, че си избягала? Мене не точно за това ме наказаха, ама и до някъде и за това. Мене ме наказаха да не излизам извън двора. А наказаха ли те нещо да миш коридори, туалетни? Да, с всичките и двора трябва да купаем. И двора да купайте и да миете туалетната, да. Коридорите. Да. Всеки ден ли ва карат да го правите това? Ами това ще го правим всяка събота неделя. Вики, ти доволна ли си от условията в дома? Не. Не? Не. Погледни в камерата и кажи какво ни ти харесва най-много тук. Ми харесва, че тук, който момиче е по-дълго, по-дълго тук, може да се прави каквото си иска, а пък това, което е ново, трябва да го тормози, докато не дойде някой друг. И не е сигурно, че ще спре да се тормози това другото ново момиче. А тук, които отговарят лелки за вас, възпитатели,
те бият ли ва? Посягат ли ви да ва бият? Не, обаче много ви се карат. Много ви се карат? Да, за най-малкото нещо не ми прощат. И е много скучно в дома. Моля? Много е скучно в дома. Искаш да се прибереш при мен? Погледни в камерата и ако искаш да се прибереш, кажи в камерата да те видят хората и да кажат. Да. Искаш да се прибереш при мен? Да. Тук не ти харесват никакви условия. Да. Има само едно момиче, което ме защитава. Това е висото на 16. А Вики, вечер някой влиза ли в стаята ви, например, като възпитател, като си легнете или момчета? Не. Възпитателя само влиза да ме види дали сме легнали всички. Друго, какво ще ми разкажеш за тук? Че не е хубаво. Че не е хубаво? Mm-hmm. Съжаляваш за грешката си и за сигнала, който го подали, нали? Да. Аз ти обещавам, че се боря до край за тебе, ще те взема. А ти трябва да ми обещаеш, че повече няма да правиш така. Добре. Обещаваш ли ми? Mm-hmm. Погледни нагоре. Обещаваш ли ми? Да. Хубаво, Вики. Надявам се с този клип наистина да успеем да тази, да те приберем. Какво искаш да кажи и приятелката ти? Ами... Да я пуснем в кадър. Добре, чакай. Веси? Ма да даде малката. Дай малката на Чугош. Да, те вземи малката. Сега ти разкажи защо спа при тебе, защо дето бъдят, дето тръмозят, как ме дари главата. Разкажи всичко за дума, какво става вътре в дома. Да, ги навела един ден и вика, че е крадец, че е ляно неделя на беда. И аз си признавам на мокрих, ама не е много, нали, признавам се. Аз взех за водата, ама... Я ми разкажи тук за условията за дома. Но условията са добре горе-долу, биват. Храната студена ли е на обяд? Не, за вечера, дето ви я дават. Ма ние готвят тук, нали? Не, сега хентерик. А я ми разкажи за това, дето чистите коридори, туалетни, дето ва карат да купайте. Ами наказаха, но защото дед биха Виктория, нали? Не наказаха, но наказаха да ви завидват мои приятели. А вечер, вечер защо ви позволяват да излизате 8-9 часа като стане? Ами господин, ами за цигара, ама... Аз тогава дадах от 6-7 часа и не знаех, че Виктория избяга, нали? Аз ако бях я намерила навън, ще да се я прибира вътре. И... искаха да я бият, нали? Биха я... ги довела я хвана за тука, така за псата и я ударила шкафа в железен шкаф. Знам как ни е спукала главата. Искаш да кажеш, че дъщеря ми е малтретирана тук? Да. Да, леля, признавам си, аз накарах за водата, аз казах, ама... То за водата е малка работа, ама за боя не е хубаво, че я бити, защото тя не е научена да се защита с насилие. Друго тук възпитателите нещо да ми кажете да се оплачете от тях. Не, те са добри. А вчера госпожа Илин много се скара на Гутна Киновела. Да, госпожа много се скара за Илин много. Не въбият възпитателите? Не. Да, викат, нали, ма като правим някакво ниво, нали? Един път наказаха мене, защото мене е Геновела, защото Геновела се смя като свиня. И това и след да влези, ма наказа, да наказа бити около 3 часа, може би, да стоим. Геновела казва 1 час, а пък това беше 3 часа. Прави да стоим, без да върваме. Аз тогава не бях това тях като наказа. Друго? Нещо, което примълчавате? Не. Обещавам ви, че записа няма да излезе, никой няма да разбере, че е направен този запис. Ако има нещо, кажете сега. Не, няма. Не, няма. Не, няма. Но само че са желяк, малко не се разбере. Тя е детова тормози, така ли? Да. Да. Че ще върни на Дарина Никола и ще направи на голямата работа. Кажете, че я казва, че са виждам, че аз като съм избягал. Да, тя нали избяга. Аз се прибрах. Лек сега сходим съм дека. Да. Литрове, но аз съм дека съм тразитра. Всички викат, дай да пи, аз скот няма. Да, но не е да пи, нали, защото... Дай това сме, нали. И... Желани вас вечерта, ма събуи да прибра се, идва вечерта,
Работи и вика да кажем, че Виктория казала лошо за нея, за мене, за това. Значи наговаря и прави интриги. Да. И после вика, че ние сме ли. Вики, ти значи сега снимам само тебе. Искаш да се прибереш във къща и тук не ти харесва, така ли? Uh-huh. Да или не? Да. Сигурно си, че искаш да се прибереш във къща? Да. Yeah. Хубаво. Добре, Вики. А някой път, като дойда през седмицата, мога ли да снимам туалетната и спалнята ви? Да ме вкараш по някакъв начин да снимам? Да, може. Може? Да. Без да разбират възпитателите? Ами ще се опитам, да. Или може да ми дариш телефона на мен и аз да кажа да снимам. Някакви здравословни проблеми имаш ли сега? Ами аз се вече постоянно ме боли колема и когато преглъщам храна, ме боли, защото съм си. Друго нямаш какво да ми се оплачеш? Ма боли малко глава. А от тук, от тях, друго имаш ли да ми се оплачеш? Не. Това е всичко, което каза, така ли? Добре, мамо. Ще се постарая да те взема. Чу ли? Айде.